Здравейте хора, днес играем PvP и тук с мен е Насто, БГ. Айде скачвай се. Тук. Паркур мастер. Оба. Къде паднахме? Първо трябва да минем паркура. Идваш ли? Паркур. Идваш ли? Къде си ти, бе? Тук. Идвам. Паркура да ни. Айде, бе, тръгвай на. Айде, минавай от друг. Къде си, бе? Не знам, къде трябва да минем. Чакай да видим. Стой. Блю, ето, ти си натам. Ти си натам! Добре, айде. Ти сините ли си? Да. О, чакай, ще питам на някакъв човек. Да. Виж каква броня готина ти дават. Мани болната готина ми. Нещо ябълки, енчанта. Къде? Тук в началото, къде пише Blue Team и Red Team. Ама ти бързо Къде е видиш. в началото? Да. Да, и аз ти имаш червени. Ти си с червената броня. Аз съм с синята. Ни трябва, сега те трябва да ги оставим. Сега те нашите диаманти ни трябва да ги оставим. Трябва да сме Аз на панталон. Хайде, започваме ли? Чакай. Чакай да си сложа това. Това е респект. Да си пускам лодката и да тръгвам. Как се я пускаш, бе? Откъде за? Откъде за? От диспенсър. Добре, Аз вече съм си на моята крепост. Бягай, бе. Сега почвам да те разстрелвам. И както... Ис! Айде играй! Цели ма, ти нямаш право да ми не минаваш до моя път. Yes! И да, хора, първата битка е за мене. Яло си взима нещата. Добре, яло си вземи нещата, влезни пак. Вземи си нещата и играй. Аз трябва да се върна. Трябва да изпълнявам паркур. През това време, опа, не съм добър, по-добре да изпием една полушулка. Пита. Опа. Ще изпием една, опа. Страхи от мен. О, тук има ти. И са те честове? Да. Нищо нямам, просто ако искаш да си оставяш нещата. Аз ще оставя на празна бутилка. Нямам. Не тук. Не тук. Опа-ва. Чакай да взема нещата. Да, чакам. Оп. Ланка. Не трябва диаманта ми. Отгоре ти ги виждам. Е там. Гледаш ли стрелата къде ще мине сега? Е там. Видя ли са къде се запали? Да. Е там горе. Ти нещата. Нямаш ли блок? Не. Сега бягам тук да не ме оцели. Чакай, аз ти помогна да се качим догоре.
Минам ти прекура да ти взема нещата. Айде прослужи там някакви неща. Както гледате хора, 1-0 за мене. Оценим. Майка ти стара. До кога с този проблем? До кога с този проблем? До кога с този проблем? До кога? Опа, моя грешка. О, и това е 2-0. И да, побеждавам. Добре, чао, хората, беше.